са най-тарикат. Да. Всичко, кози, кошки имаме, коне, магарата имаме и всичко му. Ето. Върби, какво ще кажеш на Ангел Джамбаза? Голям джамбаз, нали? В газа перка има. Да, прав е той. Как не съм прав, бе? Не съм прав, бе. Ето на живи на палатки, кози имаме. Козичка, Имаме. русо момиченци. Ей тука на палатки сме на лагер. Ей тука биреми череши. Брат ми Върби, Ангел Лудия Макс. Гала, енде не им санка елда. Загонджи му, загонджи. Няма загонджи тога. Аз търмока надраша. Глупости након шам дойде на живо. Ема ето на живо кажат. Конете, магарите взима пребере ефтини. На колко пари? Знаеш на кой стики взимам ги? На 1,20 взимам ги. То Джамбазва. Той да ми умри. И добре, чумакай. И доживи Ангел, 120 години. Давай башка сам пини. И съде берал легето. Ага, Ангела трафиш. Джан таки хорите кемба. Джан таки хорите кемба. Ости бакона ще вкарам тука. Давай, чой си докарай магаре това. Дали ще минал тука от добре? Върви, кажи му да си докара магаре това. Ще минава. Та ще карам ти добре. Джан те ело харесва. Ще излиза, бе. Джан те ело харесва да види цяла Романия колко магарета има. От романски магаре карам тука. Дай без топтоди. Зана кажи му. Какво да му каже, брат? Какво да му каже? Да, Ангел. Какво да каже? Джамбаза. Ангел, виж магарето няма. Ангел магарето викат. Ангел магарето, без ти магарето. Две песни магаре. Айде.